Не мога просто не мога да заменя твоя мъж с моя, защото твоя е дебел, пък моя е Ах ти вийчите! Сушеничка! Чирука е моя, чирус, да. Моля се, бе! Може просто... Благодаря ти. Ма твоя мъж за $1 милиард ни го взема. Евро. Всъщност $100 вече са обезцени. Дръж си го! Той е твоето щастие, докато смъртта ме раздели. Моля се! Може да ти го такова и да ти ухапи пупа. Преди... Явно Нели комисли по въпроса. Нели, ако може да я кажеш, че храната, дето и дава 500 лева, може да взем за 200, а тя пак ще почва 500. 200 е нещо. Няма да гледам. Намалете малко, че не мога да чуя. Ти не мога да